Урок по български език за 7 клас номер 2. Медиен текст и художествен текст. Медиен публицистичен текст. Медийният текст обслужва обществено-политическите отношения, служи за предаване и приемане на информация по актуални и значими проблеми. Той е текста за масова комуникация. Поради спецификата си се отличава с повишена информативност и въздействие. Медийният текст има съобщителна и или експресивна функция и затова за него са характерни както неутрална, така и експресивна лексика, също и средства като синтактичен паралелизъм, повтаряне на една и съща синтактична конструкция, риторични въпроси, синонимия и други. Основни медийни жанрове са интервю, диалог между двама души, интервюиращ и интервюиран, или разговор между повече хора, интервюиращ и интервюирани. Интервюиращият задава въпроси на интервюираните хора, за да получи желаната информация, която да достигне до читателя, слушателя или зрителя. Освен с информативност, се характеризира също така с образност и експресивност. Има информативен и въздействащ характер. Репортаж. Репортажът – предаване, докладване от мястото на събитието. Това е публицистичен материал, който съдържа актуална информация и анализ, коментар на тази информация. Винаги се отнася за настоящо събитие и освен с информативност се характеризира също с известна образност и експресивност. Има информативен и въздействащ характер. Информационна бележка. Това е новинарска информация, кратко съобщение за събитие, обективно съдържащо отговорите на въпросите кой, какво, къде, кога, как. Петте къта. Водеща характеристика е информативността. За информационната бележка не са непременно характерни образност и експресивност, но са допустими в умерена степен. Художественият текст. Литературните произведения представляват художествени текстове. Художественият текст има естетическа функция. Характеризира се с богата метафоричност, образност и емоционалност, с широко използване на синоними и на експресивните възможности на езика. В художествения текст се използват разнообразни изразни средства – епитети, сравнение, олицетворение, метафора, метонимия, хипербола, повторение, градация, инверсия, рима, поетически ритъм, звукоповторение и други. Чрез особения подбор и организация на изразните средства се постига така наречената художествена образност. В художествения текст думите изразяват не просто понятия,